кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От Националният осигурителен институт уточняват, че са предвидени два начина за преизчисляване на пенсиите – служебно с допълнително придобитие от пенсионера осигурителен стаж в периода след отпускането или преизчисляването на пенсията до края на предходната календарна година и втори начин – по заявление на пенсионера – с допълнително придобитие осигурителен стаж и осигурителен доход в периода след отпускането, съответно след последното преизчисляване на пенсията до датата на преизчисляването сега. От разясненията стават ясни мотивите на законодателя да предвиди като дата на служебното преизчисляване 1 април на всяка календарна година. Акцентът е, че се прилага единен подход и еднакъв период за преизчисляване на пенсиите на работещите пенсионери, като се гарантира равнопоставеност на всички правоимащи лица. Следва да се подчертае също, че при извършване на преизчисляването от 1 април всяка година не се пропуска нито един период с положен осигурителен стаж след пенсионирането. Преизчисленият размер на пенсията се изплаща 12 месеца до следващото ежегодно преизчисляване, като върху него се отразява осъвременяването от 1 юли в съответната година, допълват в пресинформация от Осигурителният институт. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.